Здравейте, момичета! Оля Чикас! Ще говоря също от време на време на испански, защото някои от момичетата, които танцуват с мен, не са българки, за което съм много щастлива. Правя видеята в YouTube и ги качвам, за да могат те да имат лесен достъп до тях, но отварям профила за всички останали, които биха се научили от моя начин на преподаване и показване на стъпки, хора и разработки на комбинации и хореографии, които правим вече 10 години. Ahora mismo voy a empezar con un joro muy fácil. Vamos a explicar solo el paso básico y el joro. Ще започнем с Дайчево хоро в Северняшка област, лесният вариант и основната стъпка Vamos allá. Дайчево се играе винаги с люш в ръцете. Ръцете е хубаво да бъдат с прибрани пръсти, да не преминават нивото на рамената, нито в широчина. Значи идеята е да няма такива ръце. Когато също ги движим, да има това стягане на врата, защото много пъти съм виждала и едно такова загребване. Трябва да се опитваме абсолютно да се държим изправени. Максимо ректас и los brazos van. Да се движат по естествен начин, абсолютamente natural, аси. Винаги имаме импулс напред и след това назад. Ще видите, че всъщност при хубавото изпълнение на ръцете ни помага да се движим по-лесно. Вале, пасо басико. Основната стъпка на Дайчево е следната. Подскок, раз, два, три. Подскок, раз, два, три. Броим, раз, два, три, четири. И раз, два, три, четири. Раз, два, три, четири. Раз, два, три, четири. Раз, два, три, четири. Salto, un, dos, tres. Salto, un, dos, tres. Aquí también. No quiero ver esto. Не искам да се прави това. Не, когато скачаме напред, отиваме назад. През цялото време се държим и се опитваме да бъдем в центъра, изправени като едни красиви дръвченца, с които имат клончета, които махат от вятъра. И започваме. Подскок, раз, два, три. На подскок ръцете са напред. Раз, два, три. Отиват назад. Раз, два, три. Остава 10 и скачаме наляв. Подскок, раз, два, три и обратно имаме подскок. Подскок, раз, два, три. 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 Същото нещо мога да го направя в кръстосен вариант. Vamos a cruzar. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Виждате, скачам, стъпвам и кръстосвам. Скачам, стъпвам и кръстосвам. Абсолютно същото, което е когато сме на място, само че пам-пам, пам-пам-пам, пам-пам.